Най-ефективната молитва преди лягане с изпълнението на тази молитва, денят ти ще бъде завършен, а твоят сън ще бъде под бдителността на Господа. Скъпи Господи Исусе, благодарим Ти, че винаги си с мен, дарявайки ми милост, състрадание и благодат. Благодарим Ти за даровете на живота, независимо дали са радостни или трудни, защото те ми напомнят, че без Твоето водителство не мога да направя нищо. Господи, тази вечер Ти моля за мир. Моля Ти се да ми помогнеш да се освободя от тревогите и тежестите в сърцето си и да ги предам на Теб. Вярвам, че Твоята сила е по-голяма от всяко нещо. Всичко е в Твоя план и се променя според Твоята власт. Нека Твоите Свети Дух да духа в сърцето ми, носейки ми надежда и да намеря покой в Теб. Господи, понякога имам много тревоги, не виждам пътя напред и не разбирам Твоите намерения, но знам, че Ти си разпознал всичко и винаги помагаш в тайна. Моля Те, прости ми за моментите, когато разчитах на собствените си сили и бях воден от страх и гордост. Очисти сърцето ми и обнови мислите ми, за да мога всеки ден да разчитам на Теб. Моля Ти се за Твоята благодат, милост и защита. Нека Твоя мир обгърне мен и семейството ми, за да бъдем защитени от нападенията на врага. Нека Твоите ангели да ни охраняват и да ни водят по правилния път. Благодарим Ти за Твоята любов и за прекрасния план, който си подготвил за нас. Господи, моля Те, води ме да жадувам още повече за Твоето присъствие, да изпълнявам Твоето Слово и да укрепвам вътрешната си сила. Господи, Ти си необходим за мен. Нека тази вечер в Твоето бдителност да заспя в мир. В името на Исус се моля. Амин. Ако тази молитва донесе мир на сърцето ти, остави амин, харесай и сподели с приятели и семейство.